Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Аз съм Весела Кънчева. Още в началото бързам да ви припомня, че в предходните две предавания този месец видяхте обзорния филм, който направихме за 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. От днешното предаване на сетне ще ви показваме най-интересното, което показаха фолклорните колективи на този висок музикален форум. В предаването днес ще има още нещо интересно. Среща с господин Калоян Николов, който ще ни разкаже за първото уникално издание на азиатския шампионат по фолклор, който се нарича Азия Фолк, къде се проведе, колко състава са участвали в него, кои са били отличените, всичко това по-късно в предаването. В последната част ще видите и класацията ни Песен на месеца, така че бъдете с нас. Днес Балкан Фолк ще започне с танци от репертуара на танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман. Очаквайте едно силно танцово начало с много шопски игри. След това ще ви срещнем с господин Калоян Николов. Веднага след интервюто с него ще ви зарадваме с изпълнение на ансамбъл Думок, град Улан-Батор, Монголия. И в самия край на срещата ни ще ви припомним и четирите песни в класацията за месец август. Първите изпълнения днес ще бъдат на победителите в 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Припомням ви, че форумът се проведе в град Хисаря и в него взеха участие над 200 фолклорни групи от България и Румъния. Носителите на златния медал на големия златен Орфей са представителите на танцов състав Средногорски полъх от град Ихтиман. Поздравяваме самите изпълнители и техните художествени ръководители и с огромно удоволствие ги гледаме още веднъж и ги представяме на вас, телевизионните зрители. Thank you.
Много се радвам, че успяхме да се видим и тази година тук в град Хисаря, зеленият град на България. Как сте, как се чувствате в днешния ден? Чувстваме се страхотно заради наградите, които получихме, заради изпълнението, заради емоциите и заради новите преживявания, новите приятелства, които създадохме тук. Нека да припомним от историята на Средногорски полах. Средногорски полах е създаден 2013 година, художествен ръководител Мариела Иванова, хореограф Десислава Иванова. Имаме над 80 танцори от 4 до 60 и повече години. С какви танци се представихте днес? Днес се представихме с търкийски танц смесен, който е по моя хореография, с шопски смесен танц, шопски гиздавици и кода, която е хореография на Кирил Юдженев. Какви други участия сте имали през изминалата година? Ами Орфея Уизвърче, Стара Загора и сега тук на Хисаря предстои ни световен шампионат по фолклор. На морето. Ще ви очакваме и там с такава силна програма. Желая живот и здраве на този състав и да продължава да държа ни успехи. Радвате ли се на наградата? Да!
след това силно начало на днешната ни среща, сега, уважаеми зрители, е време за обещаното интервю с президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и на Световната асоциация на фолклорните фестивали, господин Калоян Николов. Неотдавна той се завърна от Улан-Батор, Монголия, където се проведе първото издание на Азиатския шампионат по фолклор Азия Фолк. Именно за него очакваме да ни разкажете, господин Николов, но първо здравейте. Здравейте. Нека да започнем с уточняващите въпроси. Казахме вече Азиатски шампионат по фолклор, проведен в монголската столица. Но кога се проведе, кои са организаторите, разкрийте вие. Първият Азиатски шампионат по фолклор се проведе от 12 до 17 юни в столицата на Монголия Улан-Батор. Като организатори на фестивала бяха Министерство на културата, Министерство на туризма, Артлар, неправителствена организация, с която много добре контактуваме, също с подкрепата на министър-председателя на Монголия. Министър-председателя всъщност откри този голям форум. Кога, как възникна идеята за този шампионат? Предисторията каква е? Ами тя е малко дълга предисторията, още 2013 година, когато Дамок от Монголия спечели световния шампионат по фолклор и бях поканен в монголската столица да връча дипломата за маестро на Сусор Баран. Това е художественият ръководител на тази група. И там тогава се зароди всъщност при срещане с президента на Монголия, с кмета на Улан-Батор и с Министерство на културата започнахме да мислим как е възможно част от шампионатната система на Световната асоциация да бъде преместена и в Азия. Разбира се, това беше дълги години преговори, трябваше да се намерят съответните бюджети и за щастие тази година първият азиатски шампионат беше проведен и то, мисля, на високо ниво. Колко участници и от кои държави събра първото издание на Азия Фолк? Азиатският шампионат събра повече от 2000 участника. Самите организатори обявиха към 1700, но в така бекграунд казаха, че са обявили малко по-малко явно при крайното преброяване. 2000 участника, 12 държави участваха тази година. Малайзия, Китай, Корея, Япония, Узбекистан и няколко други. Много интересно беше разположена системата, всъщност, която трябваше да се проведе, защото имаше много около 200 групи, само монголски. Имаше и нещо като предварителен кръг, който от тези всички 200 групи бяха избрани трите най-добри от всяка категория и в крайното класиране, където бяха разглеждани от Международната комисия на журито, бяха представени само 35 групи от Монголия и другите групи бяха международните участници. Разкажете ни как протече самия шампионат? Какви бяха основните събития? Имаше ли съпътстващи? Това е най-интересното тук. При провеждането на този шампионат, всъщност, самите организатори, Министерство на туризма и Министерство на културата, са преценили, че всъщност азиатския шампионат трябва да се превърне нещо като голям държавен празник. И на тази основа имаше не само концерти, които са в конкурсната програма, а имаше и доста големи и хубави съпътстващи събития. Това е примерно още на втория ден започна един огромен концерт, повече от 4 часа на главния площад пред Народното събрание в Монголия, в Улан-Батор, да, пред зоркия поглед на най-големия паметник в столицата на Чингисхан. Огромна сцена, там се представиха почти от всички жанрове най-известните монголски артисти, като имаше, разбира се, и част от
операта Чингис Хан, беше представена джаз, поп, разбира се, държавния ансамбъл, огромен, хубав концерт направиха, много голяма програма с много зрители. Всичко това нещо се излъчваше и по националните телевизии, както и закриването на самия шампионат също беше в националната телевизия. Отразяваше се от абсолютно всички медии, специално за участниците на шампионата. Беше проведен мини на Адам. Това е националният празник на в Монголия, който е един фестивал, който е в листата за нематериално културно наследство към ЮНЕСКО. Това представляват такива всенародни игри, състезания с коне, състезания с лък и най-различни такива. Един мини такъв празник беше представен. Отидохме на някъде около 60 км от столицата на Монголия. Изключително, изключително интересно. В пустиня ли къде? Това е нещо като тундра се нарича и е насякъде е зелено. Аз бях много впечатлен от тази монголска борба. Имат борби, монголска борба, от където са произлезли тайкундо и още няколко интересни такива бойни спортове. Състезанието с коне, участваха и 3-годишни деца, които яздиха коне. Като ги питахме, не е ли опасно за тези деца, така, те са свикнали, знаят как да падат, няма никакъв проблем. А какво беше отношението на самите държавни институции, на обществеността в Монголия към събитието? Това е най-важното и най-хубавото тук, да се каже, че цялата държава всъщност подкрепи шампионата. Не само основните министерства, с които се партнирахме, Министерство на туризма, образованието и Министерство на културата, също така и целият министерски съвет, както казах, самият шампионат беше открит от министър-председателя на Монголия. Виждаше се изключително подкрепата и не само на министерството, и общината предостави тази огромна сцена, която е, тя е собственост на общината, на община Улан-Батор, на града. И аз мисля, че цялата държава беше въвлечена. Монголия е малка държава като население, малко над 3 милиона, но пък територията е приблизително голяма, колкото 4 Франции. И да докарат от такива разстояния най-добрите си групи от цяла Монголия, за да могат да участват. Заслужава адмирации. Имаше награждаване с медали на различни културни дейци. А да ни споделите повече какъв беше журиращия състав, журито, което гледаше изпълнителите и кои са трите най-добри състава според него? Журито е авторизирано от Световната асоциация на фолклорните фестивали. Председател на журито беше професор Николай Кравцов от Санкт-Петербургския институт по култура. Имаше от Узбекистан Гуиливер, която е от Министерство на културата и е от Института за култура от, в Узбекистан. Двама монголски от Монголия жури, маестро Сосор Баран и директора на Института по култура в Улан-Батор. Също и към журищата комисия беше и господин Мун, той е от Корея, известен културен деец, разбира се, в Азия. И мисля, че свършиха си много добре работата. Разбира се, за предварителната оценка на самите монголски групи имаше още сформирани 5 журещи екипа по системата. Отделно за всяка един от категориите имаше предоставена голяма сцена, където да бъде проведен конкурса в операта, в Двореца на културата, в залата на държавния ансамбъл. И всеки един от категориите,
продължение на цял ден имаше журиране, нали, представяха своето изкуство. Трите най-добри състава? Оценителната система е точна и ясна, има си критерии, по които се слага точкова система и за щастие точковата система оцели всичко, което се виждаше на сцената. Първа група... Да разбирам, че любимците на публиката са станали... Съвпаднаха, да, съвпаднаха изцяло с мнението на жилищна комисия. На първи ансамбъл е от Монголия. Второ място взе групата от Корея, а трето място групата от Китай, която изключително силно представяне, разбира се. Имаше много други допълнителни награди, но това състезание е интересно с това, че има победители, пък няма победени. Не мога да не ви попитам и за Монголия, какво най-много ви впечатли, още повече вие, ако не се лъжа, не за първи път сте там. Ми мога да кажа, че Монголия е една от любимите ни държави и с нетърпение очаквам, когато има възможност да отида в Монголия. И там, както можете да видите 20 век, така може да видите и 12 век. Все още има около 1 милион население, които живеят, както са живели по времето на Чингисхан, според традициите, със своите гер, това са едни шатри. Семейства, които отглеждат добитък, много животни, всякакви видове животни има там, двугърби камили, якове, коне и всичко това нещо продължава да живее, така както е живяло хиляди години. Самата Монголия в частта си, в градската си част, не отстъпва с нищо на най-напредничевите държави. Технологиите са на високо ниво, вижда се и по снимките с небостъргачи, всичко е, технологията е развита и се ползва. Да се върнем сега у нас, нека накрая да кажем на зрителите, кои са провежданите в България музикални форуми под егидата на ЕАФ, които предстои да се проведат до края на летния фестивален сезон. Съвсем скоро всъщност започва и последната фаза на шампионатната система. Ще бъде проведен световният шампионат по фолклор в градовете Несебър, Бургас, Поморие, Свети Влас. Надявам се и ние да успеем да проведем това събитие на високо организационно ниво и да представим не само културата на всички участници, но и да, като домакини да представим България на добро. По най-добрия начин. Откъде ще са участниците? Ще разкриете ли на зрителите? Или? 25 държави са. Няма да ги изборявам всичките. Програмата ще бъде публикувана и ще има излъчване на живо, разбира се, по... Вече се стараем и да се ползваме, нали, последните технологии. Във Facebook ще бъдат 3 стрима едновременно, които ще могат зрителите, всички желаещи да се насладят на изкуството, на световното изкуство, на фолклора. Благодаря ви, господин Николов, за това интервю. Пожелавам едно много силно издание на световния шампионат по фолклор. Така приключва това интервю, уважаеми зрители. Сега бих искала да ви припомня поне малка част от изпълнението на абсолютните победители в третия световен шампионат по фолклор World Folk 2013, ансамбъл Думок от Улан-Батор, Монголия. Нека да ги видим и чуем отново. Thank you.
приятели, след срещата с участниците от далечна Монголия, сега е време да се върнем към българския фолклор, за да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни «Песен на месеца». И така, гледайте и слушайте внимателно. Ако имам войса си, не ти давам да ги гараш, а то не е ли да ги гледаш? Аха! Аха! Бе улици имаш момеде да го целу! Лепа Мару Софиянко Софиска дево! Ако имам муесие, не ти давам да го гараш, а то не е ли да целиваш? Аха! Аха! Равна снага имаш, му медалия прега! Лепа Мару Софиянко Софиска дево! Oh my God!
Ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви хареса най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес Балкан Фолк, Кльомба, eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващия път по същото време.